Здравейте хора, аз съм Тартан от NG Clan и ние по странен начин влязах. Опа, какво правя? Да, по странен начин влязах, както казах. Опа, чакайте. Къв цвят? Тъмно син. Някакъв. И да, това е информативно клипче, ще снимам тука. И да, в момента така малко събирам ресурси, че... сега пък... Да го правим това. Добре, значи пускаме си пържолите и пръчките. Айде, да има да изпика поне малко. О, боже. Леко тя уричи. И да, тук клипчето ще е малко, защото няма смисъл да е някакво дълго. Все пак първо клипче информативно трябва да е. Опа. Да, някакво кажа. Тъй, че аз замислих и да е малко клипчето и нямам точно едно вълна. Стигаме. Аре, да става тук тия пържоли. Тъй, готово. Така. Тъмън, на Челси, това. Нали, цвета им там. Да, тук, видим, на някъде има ли тук поне една от такова. Има мопчета. Добре, на тази виждам пустиня. Да, там има пирамида, ама някой е минал там и е огрифал. Боже, що сме стресна. Аз чупих си розата. Да, ето така. И да, аз мисля... Опа, какво правя, бе? И аз мисля, той да е от този клип. Нали, както кажа, снимам тук. Надявам се да ви хареса паричката, която ще има. И, нали, това беше всичко. Довиждане.